си покажа как да направите този самолет, който лети. Моя собствена идея, не знам как го направих, просто нафърлях някакви блокове и се надявах да успея и успях да направя това нещо. И се чуда как лети още. Вижте го как просто изглежда. Натъска и едно е такова право да заприта на коло и е тези крила и е готово. Да ви покажа как се прави. Изтриваме всичко, защото ще ни трябва всичко да изтриеме, за да мога да взема и да покажа, че работи. Блок и натискате и 1/7, където пише 1x7. Защото аз не разбирам английски, е малко трудно. Малко алергия. Не слагайте две, просто малко го. И са едно блокче. Отивате на крила, натискате тези крила, избирате най-дългото, което е. Идвате от другия край и го слагате. От тук по-малки крила, обикновени, значи такива. Обикновено, което се спалне първото сено. Идвате и слагате по две такива. После трябва да сложите едно тук горе и взимате от тук тея, няма нужда да цъкате да избирате. Крилата не съм ги издължил нещо. Да, не съм ги издължил достатъчно. Сега ще ги издължавам. Да, не съм ги издължил достатъчно. Тук съм го сложил криво. Къде е това? Ето. Само да сложим тея. И сега отиваме при крилата да го оправяме. Като изтриме самите крила. И добавим нови. 1/4 бяха. Да, 1/4 бяха. И следващо и последно нещо. Идвате към идея, един стол, слагате го, след като го направите правилно да седи, слагате го тука. И старт! Опа, забравих днес да сложим перката. Ето я. И не такава. Намерете пак където пише перка. След като отидете, ето, избираме тая. Поставяме. И всичко се гласи почти към центъра. Нагласите си тези неща. Натискате старт и политате. Най-простия самолет на света, който съм правил. Няма гуми, няма нищо и лети дори. Ако искате още такива видеа, ми пишете в коментарите или харесайте видеото, едно от двете. И от мен, само да се издигна, и от мен